Здравейте, аз съм Калвиян Стойчев и добре дошли от студиото на TVS за априлското издание на AI обзора на Byte. Ако миналия месец говорихме повече за математически агенти и вайб дизайн, то този април нещата ескалираха до коктейли Молотов, роботи гонещи диви прасета из паркингите и Мила Йовович, която едновременно спасява света от зомбита и от софтуерна амнезия. Това е месеца, в който разбрахме, че ако накараш изкуствения интелект да говори като неандерталец, той всъщност работи по-добре. Което казва много за нашето съвремие, но за това след малко. Нека започваме. Само месец след като OpenAI ни заляха с GPT 5.4, вече имаме 5.5. Темпото е такова, че моделите вече приличат на човече от The Sims, пуснато на максимална скорост. Докато успеете да заредите страницата в браузъра, версията вече пораснала, преминала през екзистенциална криза и вероятно планира пенсионирането си. Голямата новост при 5.5 не е просто мултимодалността. Това го можеше и прадядо му GPT-4. Истински скок е в нативното логическо разсъждение през различни сетива. На човешки език, ако му покажете видео на научен експеримент, той не просто описва епроветките, а може да предвиди кога точно ще избухне лабораторията ви въз основа на цвета на пламъка и скоростта на реакцията. OpenAI го позиционират като централния процесор за следващото поколение автономни агентни системи, които не просто чатят, а оперират в реалния свят. Фокусът тук е върху брутално сложни научни задачи. GPT 5.5 вече не е просто решава уравнения, а помага за откриването на нови математически доказателства. Като теоремата на Рамзи, което звучи като кошмара на всеки готвач, но всъщност е кошмара на всеки докторант по комбинаторика. Междувременно, вечният съперник Anthropic отвърна на удара с новата версия на Claude, Opus 4.7. И ако мислите, че това е просто поредната минорна актуализация на моделите, може би не сте далеч от истината, но въпреки това, Opus 4.7 по данни на Anthropic предлага съществен скок в две ключови области – програмиране и сложни разсъждения. Вече не говорим за модел, който просто ви дописва Python скрипта, а говорим за архитектурно мислене. Моделът се справя с задачи, които доскоро изискваха екип от старши инженери и 3 литра кафе, най-вероятно. На практика Claude вече може да дебъгва логически грешки, които дори не сте знаели, че сте допуснали, докато ви обяснява защо дизайна на вашата база данни е оптимистичен. И като стана въпрос за дизайн, спомняте ли си Google Stitch и новите AI функции на Figma, за които си говорихме миналия месец? Anthropic тук ще решиха да не останат по-назад и да извадят тежката артилерия с Claude Design. Новият инструмент е пълноправна визуална лаборатория за всякакви графични артефакти, от презентации, които не изглеждат като правени през 1998 година, до плакати, маркетингови материали, веб страници, потребителски интерфейси и общо взето всякакви интерактивни визуални прототипи. Край на онези срещи, в които се опитвате да обясните на дизайнера, че търсите нещо малко така по-раздвижено, но в същото време носещо усещане за стабилност и може би малко оранжеви акценти там някъде. Сега просто казвате на Claude какво ви се върти в главата и той го материализира в реално време. Но като стана въпрос за Claude, тук идва забавната част. Потребители откриха, че ако накараш Claude да влезе в Caveman Mode или режим на пещерен човек, спестяваш до 75% от разходите ви за токени, което е особено полезно за програмистите, които удрят тавана постоянно. Моделът спира да ти казва: разбира се, сър, с удоволствие ще ви помогна с този сложен код, и започва да връща само код тука, работи сега. Оказва се, че многословието в разговорите ни с AI ни струва милиарди долара годишно. Кой би предположил, че похвати от каменната ера са върха на софтуерната оптимизация? Като стана въпрос за моделите на Anthropic, нека хвърлим едно око и на резултатното табло на пазарите. Докато OpenAI се опитват да създадат перфектния автономен агент и тепърва навлизат с модели за киберсигурност, като GPT 5.4 Cyber, пазарната оценка на Anthropic официално надмина тази на OpenAI, достигайки $1 трилион. Очевидно инвеститорите смятат, че особено ефективните, но и скъпички модели за кодиране на Claude са по-ценни от това да си първия на пазара, както бяха OpenAI. За тази астрономическа оценка се крие една сериозна промяна в разпределението на силите. Този месец Anthropic обявиха мащабни партньорства с Google, Amazon и Broadcom, като на практика си подсигуриха достъп до гигантска изчислителна мощ от всички възможни посоки. Но най-голямата изненада дойде директно от Mountain View,
като Google изненадващо наляха $40 милиарда инвестиция в Anthropic. Очевидно Google Cloud търсят силен съюзник в надпреварата, особено след като на тяхната голяма годишна конференция Google Cloud Next 26 година акцента падна именно върху изграждането на цялостна агентна инфраструктура. За целта те представиха подобрения в своята AI Hypercomputer архитектура, включително 8 поколение TPU-та. Това са чипове, които са проектирани специално за изчисления за AI модели, които следва да увеличат ефективността на трениране и инференция за въпросните модели. За бизнеса интересната новина е Gemini Enterprise Agent Platform, в която бизнеса може да изгражда цели флотилии от автономни агенти. Към това добавяме и така наречения Agentic Data Cloud, които са бази данни, които не просто пазят информация, а активно разсъждават върху нея и предлагат действия. А за тези, които се губят в мейли и таблици, новата Workspace Intelligence платформа обещава да управлява личния ви график, да синтезира информация и да изпълнява задачи между различните програми в Google Workspace чрез Gemini. Като говорим за агентни системи, което явно е първи приоритет за всички AI компании в днешно време, Perplexity, които познаваме предимно като умна търсачка, общо взето, тук ще обявиха Perplexity Personal Computer, което е еволюция на продукта към пълноценна агентна операционна среда. Вашия AI не е просто таб в Chrome, той е внедрен в самия компютър и може да управлява процесите, да организира данните и проактивно да решава проблеми. Това е още една компания, която официално прави стъпка от чатбот към дигитален асистент на ниво операционна система, поне ако имате Mac, което иронично, имайки преди, че се казва Personal Computer. И докато те, Perplexity, превземат компютрите ни, Google решиха да ударят на музикалния фронт. Спомняте ли си Producer AI? Вероятно не. Те вече са част от екосистемата на Google под новото име Google Flow Music. Този ход на Google е ясна заявка, че искат да имат по един модел за всичко, включително парче от пая на творческите музикални индустрии. Музикалните генератори стават все по-добри и все по-близки до това, което слушаме по радиото. Ставаме свидетели на това как преминаваме от ерата, в която ти трябваше скъпо студио и продуцент, за да правиш музика, към епоха, в която следващия летен хит може да започне просто с един много добър промпт. Но вероятно има време, докато качеството надмине нивата на AI слоп. Междувременно това ни дава храна за размисли за това къде остава мястото на истинското човешко творчество в този нов свят. Дали тези инструменти го заместват и го задушават или го подпомагат. Предстои да видим. И като стана въпрос за филми и творчество, преминаваме към една от, може би, най-странните новини от този месец. Актрисата Мила Йовович представи Mem Palace. Това не е нов филм от поредицата за разно зло. Това е open source система за памет, която решава проблема с амнезията на чатботовете. Проектът е разработен в тясно сътрудничество с Protocol Labs и LangChain, което обяснява защо нещата работят толкова добре. Те използват древната техника дворец на паметта и вместо AI да обобщава и изтрива старите ви разговори, както правят MemO или ZEP, MemPalace съхранява всичко буквално и го организира в децентрализирани стаи и чекмеджета. Резултатът е 96,6% успеваемост на теста за дългосрочна памет. Мила явно е всестранно развит талант. Сега, разбира се, вече очаква момента, в който Иан Макелън ще разработи антивирусна програма, която ще се казва You shall not pass! Като стана въпрос за алгоритми за оптимизиране на памет, спомняте ли си TurboQuant от миналия месец? Онзи алгоритъм на Google, който компресира паметта толкова агресивно, че производителите на RAM започнаха да гледат към прозорците на високите етажи, може би, не знам. Ефектът продължава. Акциите на гигантите в сектора падат. Защото инвеститорите се питат защо ми е 128 гигабайта RAM, ако Google може да натика GPT-5 в 12 гигабайта. Образно казано, разбира се. Но това може да се превърне в поредния пример за парадокса на Джеванс. Технологията става по-ефикасна и вместо да станем по-ресурсно ефективни, всъщност увеличаваме потреблението в средносрочен план, защото е по-евтино. Но се оказва, че TurboQuant е само върха на айсберга за финансовите проблеми на производителите като Samsung и SK Hynix, докато софтуерът става по-ефективен, хардуер е ударен от геополитика и химия. Войната в Персийския залив
доведе до критичен недостиг на хелий, газа, без който производството на полупроводници е практически невъзможно. Така че производителите на RAM са в идеалната буря. От една страна търсенето може да спадне заради по-добрата компресия, а от друга те дори да не могат да произведат това, което вече е поръчано, общо взето. Но докато корпорациите се борят с химията и недостига на ресурси, крайните продукти, самите роботи, например, вече са достатъчно атлетични, за да излязат от лабораториите и да ни изненадат на неочаквани места. Разбира се, не всички роботи просто се разхождат безцелно из парковете. Индустрията върви с пълна сила напред. Като този месец научихме, че хуманоидните роботи Digit на Agility Robotics официално поемат тежката логистика в заводите на Шефлер. Това не е просто демо за инвеститори, говорим за реално индустриално внедряване на машини, които вдигат кашони, сортират пратки, работят редом с хората на поточната линия. Струва си обаче да се спомене, че за китайските фабрики подобни роботи не са никаква новост. Нали? И като стана въпрос, докато роботите в Европа тепърва започват да местят кашони, китайските вече имат по-нестандартни амбиции. В Китай хуманоиден робот завърши полумаратон, явно след като ги гледахме да танцуват в перфектен синхрон за китайската нова година преди около 2 месеца. Сега са решили да минат на малко по-сериозно кардио въпросните китайски роботи. Самият факт, че машината не се е разпаднала на 15-ти километър, според мен е доста впечатляващ. Особено на фона на негов робот-колега от съседното състезание, който реши да приложи малко по-драматичен подход. Едно видео стана вайрал, в което робота не просто спря, а получи нещо средно между епилептичен пристъп и лош брейкданс. След което буквално се разглоби на съставните си части пред очите на публиката. Оказва се, че разликата между атлет на бъдещето и купчина гърчещ се скрап е само един лош ред код. Или може и да си е ударил квотата за токени. Who knows? Но по-интересната новина идва от Варшава. Там робот Unitree G1, наречен Едуард Върхоцки, стана хит след като започна да гони диви прасета от паркингите. Представете си го. Прибирате се вкъщи, на паркомястото ви има 150 кг глиган и изведнъж един метален скелет излиза от храстите и започва да му маха с ръце. После ви пита къде е Сара Конър. Бъдещето вече е тук и е доста странно. Не всичко обаче е забавно. Anthropic претърпяха пробив и хакери са успели да добият достъп до техния експериментален модел Claude Mythos. Говорим за модел, който е автономен хакер, система, която може да намира дупки в сигурността и да ги експлоатира. Експертите го наричат края на киберсигурността, каквато я познаваме, което е доста драматично. Всъщност от Anthropic толкова се страхуват от собственото си творение, че за момента са замразили официалната му премиера за неопределено време. Оказва се, че секретният проект Glasswork не е бил замислен като оръжие, а точно обратното. Целта му е била да изгради прозрачен щит, AI система с така наречения Glassbox архитектура, която да сканира световната мрежа, да идентифицира софтуерни пролуки и да обяснява на администраторите как да ги пачнат в реално време. Идеята била за пълна прозрачност и етична киберзащита. Mythos е бил част от този проект, но по ирония на съдбата точно тази способност на модела да вижда през дигиталната тъкан и да анализира всяка слаба точка го е превърнала в твърде голяма опасност. Това напрежение в мрежата обаче все по-често започва да търси физически проявления в реалния свят. В Америка недоволството вече не е просто шум в социалните мрежи, а съвсем конкретна съпротива. В Северна Вирджиния, епицентъра, известен като алеята на дейта центровете, местните общности организират мащабни протести и съдебни дела срещу разрастването на тези гигантски бетонни халета. Причината – огромната жажда на тези облачни инфраструктури за вода, за охлаждане и енергия, които поставят под въпрос стабилността на местните мрежи и често остават цели райони на ръба на режима. Хората започнаха да протестират срещу огромните изчислителни мощности, които изсмукват локалните ресурси, за да може някой да генерира, например, кинематични корейски драми с плодове. Но недоволството вече ескалира от шумни дейта центрове до прага на тези, които ги управляват. В Силициевата долина дебата се превърна в нещо много по-лично, нека така го кажем, като лидерите на индустрията станаха мишена на натрупана параноя. Например, инцидентите около дома на Сам Алтман, CEO-то на OpenAI,
включително хвърлен коктейл Молотов по вратата му и дори стрелба, показва, че анти-AI настроенията вече не са само теоретичен спор в интернет, а реално предизвикателство за сигурността в живия живот. Но защо? Защо хората са толкова изнервени? Не са само ефектите върху околната среда и повишените сметки за ток и вода, става дума за, може би, нещо по-екзистенциално. В тази връзка изследователи от университета в Пенсилвания и Бостън предлагат математическа рамка, която изследва ефектите от AI върху пазара на труда и цялостната ни икономика. Те го наричат капана на AI уволненията. Моделът постулира накратко казано, че ако всяка фирма оптимизира индивидуално, като заменя работниците си с AI, накрая няма да има кой да купува продуктите й. Това може да бъде погледнато през призмата на трагедията на общите блага в икономиката, но в мащаба на цялата икономика, при която всеки чрез оптимизация на заплати се опитва да извлече максимална част на полза или печалба от един споделен ресурс, а именно платежоспособността на пазара в случая. Докато накрая ресурсът не бъде напълно изчерпан за всички. Теорията на игрите никога не излиза от мода явно. Решението според тях – данък автоматизация. Идея, която звучи много в духа на предложенията на икономиста Тома Пикети в неговата книга Капитал, за прогресивен данък върху капитала, само дето в нашия случай капиталът е скрит във видеокарти и сървърни ферми. Или по-просто казано, ако роботите ще вършат работата, собствениците им ще трябва да плащат за социалния мир, може би. И докато световните икономисти се чудят как да направят така, че доходите ни да не изчезват магически, в София екипа на Insight работи върху това как да накара нещата да изчезват напълно физически от видеа. Института заедно с Netflix представиха модела Void, като това не е просто Photoshop за видео. Void разбира сцената и физиката в нея. Ако изтриете човек, който държи китара, например, модел не е просто запълва дупката с фонов тапет, а симулира как китарата пада и се удря в земята според законите на гравитацията. Това безспорно може да е доста полезно в Холивуд, но по-важното е, че е разработено тук, в София, в България. И като говорим за родни институти, завършваме с тема образование. Директори на български училища искат дигитален лидер във всяка школа, като стратегическа позиция за хора, които трябва да преосмислят самото учене. Експертите алармират, че генеративният AI е убил традиционната домашна работа. В свят, където есето се пише за 5 секунди от бот, оценяването на писмени текстове, писани вкъщи, явно става напълно безмислено. Ролята на този дигитален лидер е да помогне на учителите да преминат към диалогични и устни форми на изпитване, преди единственото нещо, което остане за оценяване, да е това колко добре ученикът е спестил токени, докато е промптнал Клод в режим пещерен човек. Извън кръга на шегата, разбира се, спестяването на токени може, кой знае, наистина да се превърне във важно умение за CV-то ви в бъдеще. И така. Април се оказа един доста странен коктейл от свръхинтелигентни агенти и абсолютно първобитни инстинкти. Месеца, в който разбрахме, че пътя към прогреса минава през неандерталско мълчание за пестене на пари, бягащи роботи и сложни икономически уравнения, които се опитват да спасят пазара от собствената му ефективност. Благодаря, че бяхте с мен в студиото на TBS и с Byte и до следващия месец. И внимавайте с токените! Учтивостта е скъпо удоволствие. Чао от мен!